Добър ден, аз съм Калин Терзийски, писател и лекар, а това е моя приятел Китодар Тодоров. И някак си през него ще се опитам да разкажа моята история, историята на моята еволюция от един човек, който живее и се храни като прасе, към един човек, който живее и се храни като човек. Не е ли точно това е еволюцията? Да изтласкваме все повече животинското у нас и да вървиме към все повече съзнателното и все повече да ставим разумното. Божества. Това е цялата на човек. Което е глупо. Знам ли? Така е. Чакай да видим сега как се започват тия кекшите. Ето, слагам. Колко. Колкото си искам. Здравословно готвещия човек не е човек на точните мерки. У него има това благородство на познаващия нещата човек. Значи, иначе, когато все още е силно притеснен, неосъзнат човек, той си играе да мери нещата с грамове, с пипети и с разни такива неща. Когато някакси усети нещата и стане осъзнат, той просто е небрежен. Слага яйца. Може би ще ми трябва сол. Така, казах ти за яйцата, преди да започнем, че въпреки, че не ям месо, казах ли ти, че не ям месо? Да, каза, че не ядеш месо и ядеш яйца. Да, ти непрекъснато всъщност говориш за витамини, за някакви вещества, които са необходими на организма. Пък хората не са си задавали тези въпроси. Всичко това е дадено. Когато започнеш да живееш наистина така благ и осъзнат живот, започва да ти става приятно да живееш. И храненето също. Не е наяждането, а осъзнатото хранене. Примерно в този стил. Аз изпитвам глад. Усещам го и задържам това усещане, за да го опозная и да му се наслада около половин-един час. Дори и повече, колкото ми се ще на мене. Аз го контролирам, радвам му се, а след това си казвам, ще изям една ябълка. Тая ябълка е важно нещо. Аз си гледам и като художник, и като писател, а накрая и като ядящ човек, който знае и какви полезни вещества поглъща чрез нея. И ето цял един свят минава през главата ми, докато изям една ябълка. Това систематизиране на хранене, на всичко, на емоциите, да систематизираш емоцията означава да се възвеличаваш. Това е гордост. Има нещо такова. Но... И тази гордост довежда до охладяване към човечеството изобщо. Е... Всички други са грешни, аз съм велик. Аз имам здравословно, другите са буклуци. Има такава опасност. Знаеш ли, що нямам месо? Като съвсем млад бях решил да спра, защото е свързано с убиване на живи същества. Обаче след това, нали, след много и много мислене, аз си казах, края на краищата всичко живо умира. А и щом Бог е поискал, нали, живо да яде живо, а и в края на краищата откъде знаеме, следвайки нашите си миниатюрни и смешни критерии, откъде може да знаеме, че растенията не ги боли по същия начин и не ги убиваме и тях. След това, в един период от живота ми исках да спра месото, защото не е здравословно да си яде месо. Само че това също не е верно. Защото ескимосите е добре известно, че ядат само месо и то тлъсто месо, пък нямат никакви коронарни заболявания. Значи, човек, ако яде малко от всичко, така и разнообразно, пак ще си е здрав. Така е. Най-накрая стигнах обаче до идеята, че самата мисъл, че ям мъртви животни, ще ме трови. Не яденето, а мисълта. И затова го спрях. Окей. Викаш моя си работа. Така е. Разбърках тая смес и слагам кимион, но ще сложи и малко сол. Има някои осъзнати вредности, които човек, именно за да не прекали, трябва да си позволява. Примерно аз обичам сол.
Преди обичах алкохол. Сега ми остана само солта. Ще сложа задушени зеленчуци микс. Така, броколите са един проверен източник. Да, ето това е наистина една лудост, нали, че почваме да не гледаме на нещата, ах, колко е вкусно, изключително е, нали, ах, ще се разтопа, а това е един източник. Сега ще изявам един източник. Здравословното хранене се залъгваме, че всъщност... Че сме морални, да, това е морални, точно така. Готови пичове, отиди да живееш в Сомалия, за да ядеш малко само и... брашно и да си да е... контролираш глада. Там ще си го контролираш чудесно. И ние всъщност страдаме от мисълта си, че не ядеме достатъчно, когато гладуваме. Това звучи малко фашистко, обаче, нали, да кажеш на гладуващите... Веднъж, всичко е наред. Веднъж едно момче лекар, мой приятел, ми каза така: аз не давам пари на просеци, обаче давам на музикантите на улицата, давам пари, защото те вършат нещо и ме пита така малко незаядливо, но с добро чувство ме попита: не мислиш ли, че е по-добре на един човек, вместо да му даваш риба, да го научиш да лови риба? И аз си ядосах и мислих цял ден. И след това му се обадих и му казах: виж какво, ако искаш да му помогнеш наистина, по-добре е да го научиш да не яде. Да научиш хората да не искат много, а не да ги учиш да изтребат всичката риба на целия свят, както сега живеем в свят на хора научени да ловят риба. Прекалено добре ловиме риба последно време. Прекалено добре се справяме, станахме прекалено homo habilis, т.е. сръчни хора, в добиването на материални блага. Прекалено много. Сега е време да се учим да не ядеме. Тая смес ще я сложиш на масла силиконова формичка. Някой може да каже и за нея, че е вредна. Че е вредна. Всъщност... Но това след 20 години. Да, един приятел, който е истински параноик, и е лекар, като мене, също напуснал медицината неотдавна, каза: в края на краищата всичко се води от икономически механизми. Някой ще каже, че силикона е вреден, защото просто производителите на тефлонови, да кажем, съдове, ще включат антирекламата си срещу силикона, за да не им проваля техния бизнес. Както тия, които произвеждат захар, правят силна кампания, антирекламна кампания на тия, които произвеждат подсладители и така нататък. Непрекъснато се намира за нещо да се каже, че е вредно, и ние живеем всъщност отровени не от храните, които отрекламат, а отровени в мислите си за отровни неща. Непрекъснато някой ни казва: това е вредно, това е отровно, това е вредно, това е отровно. Ние живеем отровени от тия мисли. Съмнявам се, че това, ако го дадеш на някоя животно, ще го изядеш. Съжалявам. Но ще видиш, че ние ще го изядеме. Да. Ако не го изядеме, е, ще си го сложим. Ние сме повече от животните. Защото може да изядем такива неща. Добре. Това не е ли крием от себе си? Аз съм месоядният алкохолик, който реших да ям супер свежа храна, да не пия, да не пуша. Какъв смисъл крием от себе си? Еми, кой си ти? Да, е. Ти онзи ли си? Този ли си? Аз промених атомния си състав за тия години. Просто, нали, човек се обменя абсолютно целия. Значи той не носи почти никакви атоми в себе си от тия, които е носил преди 10 години. На атоми. Харесваш ли другия край? Ония, от преди? Да. Имаше чари в него някакси. Има чар в него. А в това може да се каже, че няма толкова, но знае ли човек? Може би сега се харесва повече, това не е хубаво, а? А хубаво ли е човек да не се харесва? От това не е ли също малко перверзно?
нали, да живееш харесвайки това, че не се харесваш. Това е позата точно на писателя, който е отвратен от всичко. Нали, всичко е мрак. А това ще да ти питам, имаш ли любим автор, който да е вегетарианец? Който да е живял здравословно, любим творец нека да е. Да, виж, аз отворих в интернет една статия хора, които не ядат месо. Исторически личности, които не са ядели месо. И тя почва с Леонардо да Винчи, минава през Ван Гог и стига до четиримата от Битлз и Айнщайн. И аз си казах, е, аз съм един от тия хора, които по най-различни причини не са ядели месо. Всеки по своя си, но някак си у всички има една тенденция към извисяване. А, да го печаме това. А, е, да го печаме. Свършваме. Останеш сам заради това нещо. Ами ако хората около тебе са някакви лапачи, такива много лапи. Ето ти обвинявам. Не обвиняваш хората. Ти си агресивен човек. Примерно, жена ми яде предимно месо и не че яде така урболешки, каквото и падне. Но теб те дразнат. Признай си. Готвя и понякога. Аз не бих могла да живея, ако мъжа ми не споделя моите... Аз си готвя понякога пилета, риби и това и онова. Ама ние някакси, като сме се запознали, сме горе долу сме... За тия основни неща сме споделили ние същи. Еми, да. Не знам, ако... Примерно не мога да си представя, че той ще пуши. На смисъл, мен е това мисълта, че е вредно за него, ще ме убие. Ако осъзнаеш, че това може да те доведе до едно презрително отношение към другите хора... Да, го прави. Да. Ама за това не, не, ти може да се опазиш от презрението, а не да почнеш да ядеш като... Да, също. Нали... Като другите прасета. Аз още не се храня перфектно, но се опитвам да се храня с по-чисти неща заради информацията, която имам и защото просто мислиш си навреда. И защото мисля, че света от 50-60-70 години жестоко се объркал. В смисъл, никой никога не е ял три пъти месо на ден. И не го правя от гордост и не го правя като някакво пристрастяване. Аз не искам да се поставям да, изобщо над... Да, не трябва да се пристрастявам. Не е диета, не ама трябва. Думата диета е тъпа дума. Думата диета е тъпа дума. Благодаря. Човек прави непрекъснато живота си малки избори. И е хубаво да ги оценява винаги, да си прави сметка във всеки един момент какво е направил.